изискванията към осигурителните програми. На първо място те трябва да обезпечат една финансова устойчивост на осигурителните фондове и тази финансова устойчивост трябва да бъде постигната в краткосрочен, средносрочен и дългосрочен план. Когато говорим за хоризонт, в който търсим финансова устойчивост на социалното осигуряване, краткосрочен означава в близките 5 до 10 години. Средносрочният хоризонт е около 20-30 години, а дългосрочен план означава 50, дори 75 години, колкото трае един човешки живот. Следващото изискване е постигане на едно справедливо разпределение на тежестта и риска между поколенията. Осигурителните програми трябва да гарантират тази справедливост и в никакъв случай не трябва едно поколение да бъде натоварвано за сметка на друго, което е облагодетелствано. По същия начин справедливо трябва да се разпределя и риска, така че тази междугенерационна солидарност да бъде наистина справедлива. Следващото изискване е прозрачност в управлението. Поради обществения си характер, осигурителните програми трябва да бъдат управлявани прозрачно. Тази прозрачност се постига чрез надзорните органи, които се изграждат на двупартитен или трипартитен принцип с участие на държава, работодатели и организации на работниците и синдикатите. Прозрачно се постига и с приемането на бюджета, а след това и на отчетите на осигурителните програми от Народното събрание. Друго изискване е, че осигурителните програми трябва да бъдат разработени от професионални актюери, тъй като тук говорим за прецизни разчети за един изключително дълъг период от време. Тъй като тук говорим за прецизни разчети за един изключително дълъг период от време. Искам да спрем до тук. Следващото основно понятие, с което се боравим при разработването на осигурителните програми, това е обобщения актюерски баланс. Обобщения актюерски баланс е равен на сумата от годишните актюерски баланси. Тоест, относителните числа, които имаме в годишния актюерски баланс за всяка една година, сумата от тях ни дава обобщения актюерски баланс. Обобщения актюерски баланс може да бъде положителен. Тогава казваме, че имаме актюерски излишък. Може да бъде също така отрицателно число. Тогава казваме, че имаме актюерски дефицит. Изчезна. Защо изчезна? Сега ще отбележим тази таблица. Започнем от сега трябва да вземем този момент, трябва да чертаем. Ако започнем от 2010 година, годишната норма на приходите е равна на 20%. Годишната норма на разходите е равна на 40%. Тогава годишният актюерски баланс ще бъде равен на разликата между годишната норма на приходите и годишната норма на разходите.
разходите, което е минус 20%. Тоест ние имаме отрицателен актюерски баланс. Осигурителните програми се работи с една формула, наречена основна или съкратена актюерска формула. В тази формула ние търсим размера на необходимата осигурителна вноска, защото осигурителните програми са от типа дивидирани плащания. При това положение размера на осигурителната вноска е равен на произведението от коефициента на зависимост и коефициента на заместване на дохода. Тъй като обикновено осигурителните вноски се дават в процент, ние умножаваме по 100. В тази осигурителна формула обаче не е отбелязано процента на събираемост. За нас е много важно да знаем какъв е този процент и как влияе той върху размера на необходимата осигурителна вноска. Ако ние приемем, че необходимия процент на събираемост е 90 на 100, 90 на 100, тук е коефициент на събираемост, и приемем, че той е 90%, тогава необходимата осигурителна вноска ще бъде по-висока, защото ние нямаме пълна събираемост на осигурителните вноски. И съществува такава зависимост. Колкото по-нисък е коефициента на събираемост, толкова по-висока осигурителна вноска трябва да има. Готово. Тази графика е показана една демонстрация на приложението на всичко, което до сега научихте. Това е една графика, базирана на реални данни. С синята линия е посочен размера на годишните актюерски баланси за периода от 2001 до 2020 година. В резултат на осъществената реформа от 2000 година годишните актюерски баланси от минус 10% излязаха на 0 в периода 2000-2007 година и реализираха актюерски остатъци. Докато червената линия показва годишните актюерски баланси в старата пенсионна система, която ако беше съхранена, през цялото време актюерският дефицит ще бъде в границите от минус 2.